Какво строиш, бе? Къде отиваш, бе? Да мина чаленджи или да тръпа хора? Да бъдеш или да не бъдеш? Ярви, не стане. Оф, и това с този кръг и него трябва го мина. Обждам два тежки съндъка. Тука няма никой. Ще си лутвам и ще си свиркам. Ич, мине. Това как се предполага, че трябва да го минеш с количка? Ами... Но добре. Колко станаха? А, вот. Тук някой мърда. Той не умрял, ма. Е, това сме отворили някой съндък. Мръсник. Аре, гъга. Къв си ти, бе? Добре, какво стана сега? Machine Gun Elimination. Light Machine Gun. Трябва да пребия някой с тежката. Какво правя тука? Минавам се челенджа. Ти ба мълчиш там. Ей, гона. Кило бе, да искаш. Да остават две големи щитчета ли? Как го е, брат, кумай? Ауч. То снайпер. Но ме е страх от то снайпер. Ух, как му се размина! Ай-ай-ай, живееш втори живот! А, не-не. Аз си отивам вкъщи. То не лагва. Ужит! Не мога да си избера хора. Къде да гърмя? Той го пермабаднаха се. С помпа. О, мамата ти!
Ама разбира се. Третия. Ой, ой, братле. Идва трети. Говедара. И четвърти. Защо заседнах на нищото? Открадна кила. Майко мила. Дед меме. Положението е дед меме. Искам си снайпера. А, това ли е ръмжи, бе? Аз чу какво ръмжи. Какъв си ти, бе? Не успях да му взема нещата. Небе. This is my moment. This is my time. Ти какво продаваш? Да ничо. Топак. This is my moment. This is your time. Падна ли бе? Падна ли ми? Какво строиш, бе? Къде отиваш, бе? This is my time! Голям щит за едно щит. Ич мине.
Това е. This is my moment! Чето имам чувството, че е тука. Ма е тука, мама не. Къде си, мамо? Няма го. Исках баш те да ставам. Ага.